Бих искал да се чувствам част от тази магия, която се нарича хорово изкуство, до последния си дъх, да мога да кажа това, което съм научил с годините. Създаден само преди 2 години, камерният хор при Висшия музикално-педагогически институт в Пловдив за краткото време на своето съществуване е концертирал многократно из цялата страна. А наградата през 1976 година от Международния радиоконкурс в Лондон "Нека пеят народите" говори вече за международен престиж на хора. От тук насетне Крикор се втурна в целия свят и оглави авангарда на българското хорово изкуство. Когато слизахме от сцената, не ни пускаха. Много песни имаше, които се бесираха, а да бяха много трудни песни. Той с пръст можеше да ти говори, да ти подсказва и динамика, и местото, и да събира, да отваря мелодията. Той така фразираше, така даваше акценти на всяка дума в изречението, че смисловото интерпретиране на една фраза да бъде прекрасно. Много от неговите ученици и до днес са в света. Те носеха също неговото знание за определен стил. Нивото, което той създаде в Пловдив и в България, днес е на практика недостижимо. Той ни дава заряд. Не спирайте, каквито и да са условията, не спирайте. Той не ползваше облаги и не се ласкаеше от награди. Преди години, когато някой ме е питал за фамилията и винаги следващия въпрос е бил Крикор Четинян, какъв ви се пада. И по този начин малко по малко съм оценявал, че нося фамилията на една забележителна, популярна личност. Крикор Четинян е роден в Пловдив на 22 юни 1943 година. Родителите му, Хазарос и Гадар, са арменци, намерили подслон в България след арменския геноцид. 1970 година Четинян завършва с отличие Българската държавна консерватория в София, специалност дирижиране, в класа на професор Георги Робев. От студентските си години съм бил винаги търсач на интересното, на новото, и то не за друго, а за да можем да бъдем в крак с това, което е хубаво по света. Йоли, свири неговата мелодическа линия. Тим, танта. Само неговия глас свири. Така, това е ехото от сватбения марш. Там, ям, папи, там, ти, като една разпаднала се мелодия. Но долу в оркестъра е тя. Бях студент първи за втори курс, когато се чува в Българската държавна консерватория, че се организира група за един камерен ансамбъл, който ще гостува на младежкия фестивал в Байройт. Това за мен беше един магнит, аз да направя всичко възможно, да бъда одобрен, да бъда харесан и включен в тази група от 26 души. Крикор Четинян беше главният организатор на тази селекция на кандидати. Изпитанието беше много голямо, тъй като пред мен виждах един голям музикант с огромна чувствителност, крайна взискателност и дисциплина. Никога няма да забравя неговата работа като интерпретатор, не само като диригент, като един човек, който от то направеше за мен, режисьора, бъдещия режисьор, представление. Благодарение на този камерен ансамбъл на маестро Крикор Четинян, аз се влюбих в Рихард Вагнер, в неговата естетика на
правене на опера. Сега, когато се връщам назад, си спомням кога за първи път видяхме младия Крикор Четинян, който беше студент това време в София, в Музикалната академия и беше направил един прекрасен вокален женски ансамбъл, с който той дойде да гостува в Пловдив. Програмата беше чудесна, подбрана и слушахме всичко. И веднага след това сякаш блесна всичко онова, което носи в себе си младия тогава Крикор Четинян. Помислих си, че колко ще е хубаво той да дойде в Пловдив. През 1971 година дойдох в Пловдив, за да работя с Пловдивското певческо дружество. Това е най-старото хорово сдружение в България. Това беше един огромен състав. Имаше архитекти, адвокати, учители, инженери, банкови служители. Това е интелигенция, хора наистина, които са се интересували от музиката. И около 70-71 година дойде господин Четинян в Пловдив. Млад, напорист, енергичен, амбициозен, търсещ и изява, и работа, и красота. Много бърза представа доби за всички, за всеки един по-отделно. Как пее, какъв глас има, какъв тембър има, какво отношение има. През 1973 година предстоеше на Пловдивското певческо дружество да гостува в София за концерт, защото до този момент такъв не беше изнесен. Аз реших да намеря някаква българска песен на фолклорна основа, с която да привлече вниманието на софийската публика. Под софийска публика тогава разбирах присъствието на Петко Стайнов, Марин Големинов, Веселин Стоянов и така нататък мастити композитори. И се обърнах към Николай. Николай, дай ми една ефектна. Под ефектна тогава разбирах песен, която ще бъде бисирана най-малкото пред публика. Той помисли и ми даде Калуги ринец срънгявали. Изпяхме София Калугерини. Успехът беше голям, пляскаха много, но тогава Димитър Русков дойде, един от моите учители. И той каза, тогава обращението беше Майна към пловдивските театри. Той каза, Майна, хубаво дирижираш, но ти ги сковаваш. Пусни ги малко по-свободно да пеят. Запомних тази мисъл, че когато дирижирам, не бива да стягам хористите. Трябва да ги оставя и те да се почувстват творци. Забележително е участието на хора в международния хоров конкурс Ланголен в Англия, където печели златни и бронзови медали през 1974 и 1981 година. За първи път в България под диригентството на Четинян, хор Ангел Букурешлиев
изпълнява произведения на Вивалди, Хайден, Пърсел, Брамс, Стравински и други. Едно огромно постижение за Пловдив и за цяла България, с гордост мога да кажа, певческо дружество Ангел Букуришлиев хор с двама колоси, симфоничния оркестър Пловдив с Добрин Петков и певческо дружество Ангел Букуришлиев с Крикор Четинян направиха Жана Дарк, която никой в България никога не се е посмелил да се допре. Професор Иван Спасов за Крикор Четинян. Пловдивското певческо дружество беше апаратът, творческата лаборатория, в която Четинян разгърна своя талант. Тратата припна девойка. Тихата динамика да няма свиване на дикцията. Да? Не се свивай тихата динамика, не се свивай. Търсещият му дух скоро го насочи към един експеримент, който в кратко време се оказа така плодотворен. Създаване на женски камерен хор към Висшия музикален педагогически институт Пловдив. Защо експеримент? Защото хористките се сменят всеки 3-4 години. Току-що навлезли в тънкостите на изпълнителското изкуство и вече трябва да отидат и да поемат по трудния път на учители по музика. Изисква се огромна воля, вяра в делото и преданост към изкуството, за да намериш морални сили в себе си и всеки 3-4 години да започваш отново. Четинян доказа, че има такива сили. Радио Кьон. Запис на Пловдивско певческо дружество. Това е когато се връщахме от Гориция с камерния хор, с всички купи, които сме вземали като награда. Да бъдеш хорист в камерния състав, студентския в академията, беше престиж. Не можеш всеки да бъде. Всяка една от нас беше минала под няколко прослушвания, докато бъде избрана. В института ни викаха четинянките. Бяхме с привилегии. Но когато влезеш в този състав, ти знаеше, празно няма. Почваш целият репертуар, каквото е натрупано, да учиш, плюс новите песни. Но затова имаше много голяма заслуга Александра Турманова, хормайсторката, която работеше с тях неуморно. Пели сме и на френски, и на немски, и на английски. В Касел на концерта публиката стана на крака. А не бяхме много очудени. Първоначално почнаха да тропат с крака. И ние мислиме, о, какво става? Не ни харесаха. А това било техен жест. Този женски хор, аз никога не съм си позволявал на сила да накарам да пеят нещо. Агитирал съм, убеждавал съм. И освен това, като преподавател, много пъти съм ги заплащал, че няма да им дам подпис, че ще получат наказание, но честна дума, може да се провери, никога не съм постъпвал. Винаги съм бил толерантен край на кащата, млади хора да постигнат своето. 1969 година Иван Спасов написа своята песен Мехмет Юсеф Даголян. Той я показа на нашите колеги, но те казаха, Иване, много сложно си я написал. А тя наистина не носеше белега на
многогласието, което въведе нашия именит композитор Филип Кутев, той беше вложил и модерна техника и те се отказваха. И както Иван написа, престраши се Крикор Четинян и взе партитурата. След 1 година на прегледа нова българска музика, Крикор с образувания вече от него женски камерен хор към нашата академия направи песента Мехметю Севда Голям. В оная вечер на балкона вдясно седяха половин дузина мастити диригенти, които бяха дошли да чуят изпълнението. И когато Крикор изтегли алеаторната нишка на Мехметю в пълна тишина и се развиха ни багри шемети в една звукова картина, така диригентите се облакатиха на перваза на балкона, протегнаха глави напред да чуят как се прави това чудо. Сякаш Крикор Четинян направи корона на тази песен, защото от тогава до днес тя не е слезла от концертните сцени. Запис от Мехметю е предоставен на BBC Лондон и завоюва първо място в международния конкурс "Нека пеят народите". Няколко години по-късно хорът на маестро Четинян печели отново първата награда на този конкурс. Нека е честита първата награда на хора от Пловдив, нека му пожелаем нови успехи и нови отличия. В Атланта пяхме едно произведение на Стефан Драгостинов "Политемпия". Хора на втората част е разделен на 2 самостоятелни хора. Има 2 диригенти, на 8 такта, примерно беше, забравих вече, или на 10 такта има обединение. През тези 10 такта 2 хора си пеят еди какво си, различни неща. И в един момент на 10-тия такт има един общ такт. След това пак се разтваря този двухоров състав и пак се пее нещо. И като излезохме вънка и хората седат на коридора и така иска да напипнат. Това може ли човек да го изпълни и да го придаде това настроение на публиката и те да усетят това, което ние сме чувствали? Много силни моменти съм имала. 1978 година спечелих първа награда на конкурса Гаудеамос в Холандия с кантатата Политемпия 1, което се реализира с 3 диригенти с една апаратура фотополиметроном, която създаде в ония времена пловдивския, държа да подчертая, пловдивският композитор Илия Кожухаров. 3 хорови групи пеят в 3 различни темпа, това е така наречената Политемпия. Когато спечелих конкурса, Крикор видя кантатата и каза: "Стефко, много те моля, напиши едно такова произведение, но да бъде с 2 диригенти." Седнах, написах Политемпи 3. То беше създадено за хоровия конкурс в Дебрецен в Унгария и с огромни овации бе присъдена на неговия хор първа награда. Сроковете бяха много малки, тогава нямаше тези контакти, електронна поща и прочее. И аз буквално, написвайки 2-3 страници, отивам на Централна гара, влака от София до Пловдив, на машиниста му давам 5-6 страници ноти, връщам се вкъщи, звъна на Кико и казвам: "Кико, бягай на гарата." Общо взето загубени ноти нямаше. В периода 1976-1983 година хорът на маестро Четинян с асистентството на Александра Тороманова и Диана Райчинова е удостоен с златни медали в 8 международни хорови конкурса. Следват покани за Варшавска есен, Пролетен музикален фестивал в Будапеща, Тангерен, Белгия, Гласовете на Европа, Италия, Световен хоров фестивал Атланта, Съединените щати, Световен хоров симпозиум Ванкувър, Канада, вечерен концерт, предаван на живо по западно-германското радио.
Баба ми казваше, че минимум 2 килограма е губил след участие. Почти като полумаратон е било. Аз все пак съм бил малък. За мен негово турне значи хубав подарък от Запада, което на онези времена беше така голяма рядкост и голяма ценност. Ние се срещахме често, няколко пъти седмично, живеехме в съседни жилища и винаги ми е било интересно с него. Беше изключително енциклопедична личност. За музика не сме си говорили, но сме си говорили за всички аспекти от живота. Пред мен не е споделял никога за оставане в чужбина, но е споделял това, че възприема Пловдив като дом и желае да живее в Пловдив. В определени периоди дори преподаваше едновременно и в Софийската държавна консерватория и Пловдивската сега академия. Имаше много предложения за прехвърляне изцяло в София, но всичко е отказвал винаги. Музикалната академия беше мое любимо място и работно място в продължение на 35 години. Аз смятам, че традицията е едно обогатено настояще и бъдеще. Без традиция не е възможно да се прави ново изкуство. Не знам дали съм прав, но аз споделям това кредо. Творческата ми работа, лична с този студентски хор и с Крикор, беше 1988 година, когато на Софийски седмици направихме за първи път в България, мисля, 3 малки литургии от Олбия Месиен, съвременен автор. И той си ги готви в Пловдив. Момичета, те пристигат с 2 репетиции, трябва да направим всичко. И като почваме, започват оркестъра, софийски солисти, хора вече се е наредил. И още от първите звуци леко се вцепениха моите. Защото толкова подредено, толкова красиво, толкова осмислено, кажа, тук има изкуство. Това не е ежедневие. Той с присъщата се мекота, първо на мен ми е казал, приближава се. Това по време на репетиции. Идва от мен и казва, сега аз мисля, че тук това трябва да стане по-тихо, защото ниският регистър в хора трябва да прозвучи много по-слънчево. Той като ти го каже по този начин, ти вече си запленен от това, защото той ти открива нов ключ. Изискванията му за звук, за интонация, слово, за подреждането на формата, на музикалната форма, бяха просто безпогрешни. Ако трябва да кажеш едно изречение приноса на Крикор, той създаде школа в Пловдив. Значи, колеги, правите много добро крешендо, а диминуендото е почти субито. Трябва да се направи бавно диминуендо на моментите, където са изписани. Това е на страница 6. Звук. Назад. Вие. Пей сега, пей. Моята детска мечта да стана диригент тръгна и се формира в хора на пловдивските момчета и в онези интензивни години, в които пътувахме из цяла Европа. Крикор Четинян също пътуваше, но не с нас, а като жури в международните хорови фестивали, конкурси, с неговия прочут женски камерен хор, който беше един изключителен състав. Състав, който имаше свой собствен звук. Този звук, ако днес наредя няколко женски хора, съвсем лесно е да бъде посочен кой е хора на Четинян. Много добре си спомням, прекрачвайки прага на залата, в която се провеждаха уроците, онова особено чувство, което ме е обземало винаги. Една благодарност, че стоиш пред един мъдър човек, който по-скоро приличаше на една енциклопедия.
Известен е факта, че Крикор Четинян се разболя за нещастие в най-силните години за един диригент и се отдръпна поради тази причина от една активна дейност. Но когато започнахме да правим творческата лаборатория, той отново, като че ли съживя отново. Вратата на неговия дом беше отворена за абсолютно всички, които желаят нещо да научат или имат нужда от някаква методична помощ. Той каже: Кръстине, репертуарът трябва да носи някакви проблеми и да предизвиква дискусия. Подредбата на програмата трябва да бъде визитната картичка на диригента. Тази вечер ще отбележим паметта на една легендарна личност. Всички, които познаваха Кико Четинян, както наричахме неговите приятели, знаят, че той при живе се бе превърнал в легенда. Още първият допир с произведението беше много важен за него. Да ти кажа историята, стила, композитора. Записваш си, осминки тук пулсират, четвъртинки пулсират. За мен името на маестро Четинян се свързва с висок професионализъм, удовлетвореност, ерудиция. Това, което излъчваше, тая топлина, тая енергия, тая светлина, той ни понасяше, той ни заразяваше с тази си енергия и отдаденост на музиката и това ни предаде. Както Иван каза, престраши се Крикор Четинян. Е тази мисия, която е тръгнала българската музика и по света. Беше едно представление да наблюдавам една личност, един характер, който създава музикален театър. Ние от такива срещи, от такива хора се зареждаме. Личности от друг калибър. За следващия път пак намираше какво да работи, какво да чопли. Един косъм разстояние, обаче за него имаше голямо значение. Всичко беше с много голяма любов. Той обучи десетки студенти и много от тях са в чужбина. За мен е едно огромно задължение да се опитам да съхраня неговото творчество. За сетен път се видяхме с Крикор Четинян на 31 декември, така в навечерието на новата 2018 година в дома му. Болестта беше сковала ръката му, но не беше оковала духът му. Споделих с Кико няколко мои песни. След тях особено му допадна една песен „Свети Петър“. Крикор каза: прекрасна песен, един ден ще изпълня и да знаеш, после ще я дирижирам там горе. Дали го е предчувствал, не знам, но на 28 януари Кико отлетя нагоре и ангелският Божи хор се здоби с един знаменит диригент. Всички сме от този сорт хора. С музика е трудно да се живее, особено пък да се прихранваш. Но синя музика нула вита е казал някога някой философ. Ето това е, което мога да кажа. Това е всичко.